Скрылся. Чуба! Айде! Чуба! Камыше. О, гадю! Ела си ви бакрача, че донес вода за чорбата, бе! Чуеш ли, бре, гадю? Не чул се престорва. Той си не дочува. Авари за вода, че до вечера царулите ми ще едеш. Ти какво се обаждаш, бе? Да не си ми се и бие. Халът ти като мое, че и по-лош да не е биля. Я се не стрепалосвайте, бе. Само вие сте мехси днеска. Гадьо! Иди за вода, ти викат. Джендо, затвори ета с уста. Тя ще изде главата. Ама, ички не трае такви сгазоръчки. Айде. Не е сипаницата й. Ще вземе да пламни цялата сюрия, както и тръгнало. Абе, вие да не сте ги изпуснали да пасат бучениш, а? Къв бучениш на Лале Бурун? Няма бучениш. Стрелно е там, дядо Хаджи. Няма бучиниш. Ех, мамицата му. Да викнеш глас да оплакваш, като гледаш как се тръжка стоката и напойна. Още една. Никой не си гледа на значението, зато е. Бога прогневихте с лошевините си. Зато е. Смърсявате се с блажно уторник и на Свети Петък. Пък за овчерския понеделник да не правим дума. А и туна! От вашите ветроумства стоката се тръжка трети ден веки. Ади бе! Един не рачи да носи вода за качамака, отори слага бучка лой в попарата си баш на Свети Петък, трети пък смучи от котлето ми сушафа. Че аз ако не видя Бог, всичко види, бе, ей! Срещу него не се излазя! Ей го и този пезевенген коню яхнал като паша. Слазай от коня, бре, кондо! Не те ли срам? Овчер си, не си царигашко бей заде! Раванлия ще го правя, Хаджи. Не ти стига, дето челяшка кръв си пил, ами и на добитъка душата вземаш. От теб са маразите, дето тръжка стоката, да знаеш. Ти си най-големият развратител на света. Нема да взима този лимбис. Хаджи Руси, кой? Разфундосал се върху ни, пък от всички ни той най-голям грешник. Да го виж как са моли. Уж са моли пък едното му око се вшилят, така протестантин са моли. А речено е и писано е. Православният християнин трябва да се моли само в пълна упоя.
Само с Господа Бога да е съобщение, не с добитъка. Ти ко се хилиш, бе? Кой, аз ли? Че аз от Ласов ден мляко не съм кусал. Че от всички ви аз най-много спазвам пост. Какво? И молитви най-много чета. И вечерна чета, и утренна чета. Ама ви изпите, кой да види, че да признай? Батю Джендъл, виж хора някакви вървят. Слава Тебе, Господи! Дядо, кажи Русей! Так сидете идат. Ти не ги пращаш, Господи, да се свети името Ти. Айде, бягай! Бягай! Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному болгарскому народу на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим. Айде ти, бе, протестанин. Адам имаше дерти го даде на Ева, Ева го даде на поле, а поле го даде на вода, а вода го даде на море, а море го даде на пяна, а пяна го даде на пясък, а пясък го даде на трева, а трева го даде на роса. Както се разижда и стапе росата от слънцето, тъй да се разида и стопи дерта по добитъка на раба Твои, хаджи Руси Кехая от Медвен. Во име Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Амин. Дядо Хаджи, виж. Турци ли са или черкези? Турци са май. Да, турци. Иди виж какво искат. Ако е за коч да купуват, да чакат, им кажи. Ади! Викай кехаята. Мине! Бачовата! Чуле бе, викни кехаята. Мине! Источника спаса нашего, глаголет Бог вам, Господь, яко единоравнителен. Хайде! Сал тук вас ви нямаше. Напистел го, за го рекоха ли? Рекоа. За същото дет ме бахталани. Били спустало оцети от тяхната мера. Стой! А стоката се е разпопъкала и никой не се саща да я прибере. Иван Бабача! Нено! Йордане! Бягайте да сберете мъжти на Михнил Сатълмаш! Хайде бе, ко се маете! И всякою ясю, емже повеленик него, добре жителство ваше, то не приязде, то не подавайте, и цараю Михне, жив ли си бачовата? Не знаеш, син, какво пише на овчерското чело. Тегло. Че ви сте ще ли да го... Един кочка дадеш работа оправена. Един коч оправя работата, ама... Един коч струва 100 гроша. Пък една кола сяно повече от 15 гроша не излягва. Тогава един коч. Овцете да са изяли и на кола сяно, да речем кола и половина. Как тогава един коч, като зарара и за четвъртина ни е? А дя го тури са на моето място. Как те един коч?
Михне сякаш иска нещо да каже. Кажи, синко, много ли те боли? Волията и на ущата взеха ги. И всичкото лъжат. Бре, я ги вижте. Волията му взели, на вущата му взели, че и цял коч отгоре искат. Не дейте така, Агалар. Стъпайте по-наздраво. Не сме някакви богаташи. Половин кош давам. И то е много, защото ясна е работата. Ама и тъй нашто хатър свето държи. Хайде, гадю, дигай да го дигаме. Айде, бачовата. Поречка. Опа. Другия път направо отрепваме, когато фанем. Амчи, трепете, Агалар. Какво да ви река? Побестили читачори. Какво да ги правиш с тях и силата? Ще търпим, щом сме я докарали до този хал. Дядо Ачи, у нас отсъдите умрят на сара. Деде, ударете им, дайте половината, пък нека се троват мамицата им. Вънка има едни кожи, метни ги на коне. Пеца. Представителство Христия непостидно е, ходатайство ко Творцу непреложно е, не презри грешник молен ви гласи, но предвари ако благая на помощ нас, верно Много ти здраве от мене до тебе, мале. И да знаеш, кехаята е много доволен от мене си. Много доволен. Има за добър старник. Написали го. Моите си другари. Харно се погаждам. Ама турците от Саталмаш много серве се излязва, Ама и на кошница ще стане. че ма биха Коте стяга, гачили с отдашено. камъни и драве. Абе, вода не вода, ма вкъщи ще я занесе. И най-важното, Колкото нито един кокъл ръце. счупен. Та значи съм здрав, читав, Там не бутай. труден. Дет иска там се бута. Щот не знаеш, какво ще се излупи от самото й. Пак ще му прибира дистачето. Както се знае отнапред. Защо му играе на Кой е дистаче, рекал? бе? На бишник трябва да му играе. Кой е Гол да рекал? се прибере дома. То не се знае кой е. Ей го. Какъв да корчом, ба не видиш, стои моето. Каша е твоето, не си го барвал дори. Я го гледайте. Седнал да играе, па се заплел като Георгиев лозат. Що закарате, бе? Ти са. Ти си. Моля, май пак те взе на мансере. Ко се смееше ти, а? Него аз не сядам да играя. Пък и наострен отсгор. Тя зато и булка, ама не рекла от него. Дялан вика, недодялан. Зато и да ми стъчеш кроене за опнати дрехи. За по-трайничко да е палтото, подлъжко и охолничко. Подплатено саба
С шерите опасано. Който вика пак купи овца. Кьоровсун. И още Идван вика са корсолисах от данъците и дойдоха файтаджиите да си иска своето. И аз през задната протка тъчак в котел спрях. Коста беше като кьорев, бе. Тръпки ма лъжат. Като мрави. Три са ма нещо. И още да излъскаш моята си. Божегробската броеница, щото веке много ме напира за женене. Краката и като от чумовото ни са мити. Ще мие тя на свекърва си. Зато и поздравявам свака Ивана. Амин, мале, Човек, жена ли? твой син Михне. Прилежателен трябва да бъде. Тъй ли е? Твой вечно любящ те син до гроб, Михне. Гадьо, ти ли си, бе? Аз съм, бе. Да не е пенат трътката. Ама дойде ли висок гост, яхни му бенешкия кони. Какво стая тук? Като юрдек. Покарабаба се. Петко, дай си шишенцето с маслото, бе. Да те осмучат мечките и тебе. Ще го би. Как те ще го би? Знаете неговата стопанка, че Йорданчо е приносник. Нищо не пръска вън от фамилията си той. Ни пари, ни хляб. Разбере една турба коматчета по Димитро ден и като ги занесе от дома, половин година децата му ще едат по пара. Сипил с гор гореща водица, тури една бучка лой и готов. Тъй. Нищо, то неговото се не губи. Да се не кусури. Ей, Лацо, аман с твоите пръчки, бе. Окото ми ще извадиш. Нищо, той и си на око се живее. Само дето няма да може да смига на булката. Я бе, кажи пак за Иерусалим. Че за какво да кажа пак? Казал съм го веки толкова с пъти. За патриката, как си го целунал по скута? За свещта, дето сама се запалила на Велик ден. Абе, за онуй, мънинкото хаджич от Франца, дето само минало планини и морета. Айде бе, дядо вече. Айде, разправя по-бързо на време. Айде. Започта парода, дето довозил до Александрия, кажи. За ингелизите, дадо хаджи. За ингелизите ли? Че какво да ви кажа пак за ингелизите? То от едната страна да погледнеш, верно е, че са народ с най-голямо умствено възвишение. Ма пък тяхната умност на нас не ни върши работа. Щот, но вчера ни да притуриш, ни да отвадиш. Всичко си имаме.
То си е от Исусово време така. Щото овцата си се същата. Пасия, доия, стрижия. Само Божията истина умудрява челяка за спасяване. А тъй. Зато на место да мермелкаме за ангелизи, френци и намкви си, по-добре Жендо да не прочете от праведната книга. Хатай. А и то има е най-голямата приятност. От всички ни Жендо най-хубаво чете. да не забравя. Утре сутринта ще дойдат са и жиите да броят овцете за царския данък. Ще се вземете с кондя, него го бива баш за такива работи, ще отлъчите 100 шилета и опа надалеко. В дън земя да скриете стоката. 100 шилета по 5 гроша данък на едното, 500 гроша ще отървем. Кой ти ги дава? Налтай? Ама дън се чуйте и дън се видите. Щото сетят ли ви уния лапници, не само оглобяват, ами и хапуза вкарват. Чуеш ли, бе, Джендо? Чух, бе, дядо, кажи, дан съм глух. Обажай се, де. Де да те знам, чул ли си? Си купил място, бе. Какво, аз я тук сядам. Аз не блъскай като кожден. А сега да се наслушаме. Сия книга трябва да има при себе и оня, който... Отначало. Отначало. Чудесата на Пресветата Богородица събрал, наредил и на свят изважда Димче Великов от град Котел. Тия книга трябва да има при себе и оня, който не знае да чете, защото тя притежава такава сила, щото може да заварде челяка от болест, от куршум, от лоша среща. Чудо първо. За мъртвата жена, що бозала детето си 1 година и пак оживела. Подир 15 години от възнесението Господа нашего Исуса Христа, юдеите отрепали с каменя света го първомъченика архидиакона Стефана и изпъдили всичките апостоли от Ерусалим. Ти къде се пинкаш по темното, бре? Работа имах. Да беше седнал малко да послушаш от умната книга. Аз ми... Книга не трябва. Кондьо! Не знам где ще удари сетнината и на тебе. Изпъдили всичките апостоли от Ерусалим и всички други, що вервали во Христа. В него време имало един от 72 тех апостоли, комуто било името Максимин. Той, освен че дето бил приятел с Марта и Мария, сестрите Лазарови, но и му бил заповядал светия апостол Петър да се не отделя от тия две жени, защото брат им Лазар, по причина на страхът юдейски да го не убият, беше побегнал в Кипра, а сестрите му останали беха в Ерусалим с Богоматерю до нейното представление от земли на небо. Хайде тебе! Вълчи, Валя! 85, 86, 87, 88, 89, 90. Аре. 91, 92, 93. 157, 158, 159, 160. Чакай! Сто 162, 162, 163, 164, 165, 166, 167. Хайде, хайде! Мамка ви! Хубава ти е кашлата, Русе Ефенди. Стока много, овчаре много. Бе, хубава. Ама знаеш ли кой идва за напреш? Я тах, я бах. Ей на таксидлар, Ефенди. Виж ги болни. Утре други ден са тръщнат, ама вие ги броите. Пък жуви ли са, умрели ли са, плащай данък.
Машалла, машалла. Тръгнали ни житио и ни житницата, татано и татаницата по пътища и по друмища. Кого да стигнали, та му влезли в главата, та му влезли в устата, та в зъбите, та в челюстите, та го на постеля положили. Отговаря Божа майка, ой, Настигнал Божи нещо. ангели, да си пещи най неща, да ги изпъди в говеждото лайно, да идат в пусти горите лилейско, дето куковица ни кукува, дето хухловица ни кукува. Руси Ефенди, един овчер имаш записан в моите тефтери, пък го не видях. Кондю Дели Димоло. Кондю? Той замина за Иерусалим. На Хаджилък замина Кондю. През Родосто. Още един има. Джендо, син на Стояна. И той е от Медвен. Джендо ли? Ей, той умря, Бог да го прости. Разбойници го бастисаха в Ина Кория, ай тук наблизо. Край къде факли? Вечно устроени к сложению и хранению божественного и животворящего тела Иисуса Христова, в ниже страшной танце совершает. Много четешь, бе. Сам Господи Иисуса Христа. Чета тебе каквото става. Четеш. Все едно и също четеш от половин година. Бла-бла-бла-бла-бла. Как пък ти ни бактиса? Бач Кондио, който ти разбира на тебе капацимът. Чето и свята книга за челяк, дет има взимане даване с Господа Бога. Тя по много пъти се чете. Ще такава челяк ли си? Къв? Дето има вземане даване и слоня. Такъв я. Ти какво си мислиш, че цял живот ще ръчкам овцете издобриш? А? Той лято ми и за последньо. Есенеш ще са калугери аз. Че ти съвсем са галосал, бе. Че калугерите са най-големите хайдуци на света. Всичките им пантаджлъци знам. Но съм живял в гръцки манастир. Няма там чистуляци като тебе. Само овляк-довляк хора са калугира. Разбрали, бе? Ами вчерашните таксидиоти? Кои? Таксидиотите ли? Часъл те са... баш хайдуците. Гя! Меч! Аресваш ли ме за другар ти мене? Не знам. Той е задоволителен си някак. Да речем, че те аресвам, какво? И аз те аресвам. Съгласие и вярност, като има помежду нас и никой не може да се опренал, тъй? Тъй. Другари ли сме тогава? Другари сме. Като сме другари, да се слушаме и да няма мизервилък. Дай с ръката. А тъй. Сега, като на другар да ти кажа, аз съм наумил. Ние двамата с тебе да набедим едно от тези шилита. Зато и ти било на тебе другарство. Аз тако с нещо не съм правил и няма да правя. Скри ножа. Ти мене за голям балам, ама четеш, ама ще стрича се каза. Скри ножа, ти казвам, ще кай на кихаята. Кажи на падишаха, ако искаш. Охо! Охо! Охо!
1349, 1350, 1351, 1352, 1353, 1354. Ля 537, 1538, ля 539, ля 540, ля 541, ля 542, ля 543. Так лета сега. Тукурджум. Убома, не знаел за валията, че омазата има джипана. И като дочул по едно време, отдолу, тапа, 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 взел, че се напигал. Кой? Бабуля Жечовца, те викам. Видяла как му прокапва през потуре отдолу. Рекал само и седял тъй цяла вечер, докато му изсъне локвата. Гадьо, остана с твоя сеиджия днес. Моя сеиджия се оказа лесен. Като му пуснал два бишлика в ръчището, той се загледа в синето небе. Аз разсеях протката и хайда, кутото почнах да фъргам мършите. Овома по едно време тури крак и ги спря. Много ти кай голяма георската уста. Та 14 ги изчетов. И сетне га пил да по две. Колко стае? 18. Толкова. Ами ти, бе, драгия, какво си свършил, като се беше закартъжил цял ден край саиджията? Я, един бишлик не аресва. Брех мамицата му. И два не аресва, ама ги прибира. Натрикан дисал. 11. Тъй. Колкото брави отървем от данъка, половината на всички ви ще разхвърлям. Да мислите, че само моя си тяр гледам. Ама хубава работа свършихме днеска, а? Те са сила, ама ние с хитрост, дядо Хаджи, а? Според Хало и Товаро. Не му минава огъня, дядо Хаджи. Сабален ще го целим по-овчерски. Ще го оправим. Ей, дребна лова е ръбица. Гледаш ли как се оправя стока и имот? Едно да запомниш от дяда си Хаджи Русе. Кът мокра кожа трябва да е челяк. Накъдето я опънат, нататък да се разтяга. Какво за го кориш, Иван Гаман, хлоп тиган? Къщата ти, Иванчо, двоякатен конак. Овцете ти двойно от моите чет нямат. Вървиш из чершията, пък хората се ръчкат и шушотят. Глейте, Иванчо кеха я минава. Най-големият стадник на Котленско. Ти ли си бил, бре, кьоркандил, да си жив на майка си и татка си? Да го мъкна аз то слушав чак от Медвен, да го гудя, да го варя, пък ти да ми го пиш, а? Ама хубавичката се назоба сега щетина и сажди. Хода ти, сладко! Изплювай го! Изплювай го! Сега цял живот няма да посяга на чуждо шап. Да беше тук Джендо, да ни прочете от святата книга.
Да имаше сега да заголим по един фустан. По-здолу бели гради, бели ръце, па да вземем да разкършим тия топли снаги. Ама то, кога лъжица има, пяна няма. Кога пяна има, лъжица няма. Бач Кондио, ти морето видел ли си? Видел съм. Като... какво е то? Голямо, синьо. Гиби плават. И гемиите сигур плават към най-далечни земи, а? Остави котела и там. Водете го! Цял в огън горкия. По-бързо, по-бързо. Хайде, бабач. Че той не связва. Дърги я по-бързо. Заливай го! Вземете го сега и покрийте кожи отгоре му. Айде! Барем изпъдихме ниджита. Абе, по-голям лек няма. Ама цял ден ли се причиш, бе? Ела да ми помогнеш на корито. Ще се дигне. Как няма да се дигне? Само да не втикьо. А мен дяда ми като имаше очебол. Мани го дядовте, нали видиш цялия смазан. Кажи, кой е имало една баснатарка. Казват, че... Остави баснатарката. На доброто и Господ е помощник. Види той, Само че беше не за зло се го оправи потрудихме. Ицата няма. Взимай. Сприсайте. Ама да можеш да се видиш отстрани как ти мяза пиштола. Дигай сега. Полека. Полека, полека. Дърпай! Сите нема и тос нишан за тебе. Мижав си, мижав. И овца ще и малко. Ей ти нишан. Какво правиш, бе? Това е свята книга. Не дай, бачко, да моля ти се. Не дай, голям грях е, страшен грях. Той не са свети мощи, книга някаква. Как някаква, бе? След Библията най-важното е тъс. Че не можеш ли да разсудиш, бе? Ако е истина свята, нето огъня гори, нето куршуме лови. Дръж. Вземай, де. Видя ли? Не лови куршум. Вземи. А сега? Лъхко направих. То с куршум май по-свят от книгата излезе. Сега? Че тя на китка замязала. Не посягай, бе! Юда Искариотски! Аз стигах ленчикът женско, де. Ино пиринчено кандило, като купиш за някоя черква, и в същия час грехът се очиства от тебе. Айде!
И носом разбрал, а с учението ляп не дал. Докато работи даскала, признаят гошки, ма като го манат. Като го манат? Нето пари, нето почест, като го манат. Отива тогава с друга да си ги търси. То за той. Даскалските жени са грозники. Че коя убава мома се съгласява са пинка цял живот от сел на сел? Ба, каква е грейчена на Даскал Тиню вълката? То е, защото оня Миглио се усети да си отвори бакалница. Той е слал бакалницата седи повече, отколкото в школото. Джендо, знаеш ли коя е най-голямата приятност на този свят? Да бъдеш там, дет не си бил нилгаш. И тъс глава, на която седеше тъс капела, беше видяла всичкия свят. Като къв челяк беше той? Имаше беляк от посечено ингилисен. Дето и бил еднъж, втор път не стъпи. И лолицата ли него? Лулата от друг. И тя от незнайна земя. Ама всеки челяк не стая за такъв живот. Тебе пота виждам с бастунче в ръка. Търговийката лъшвириша. А и той живот за тебе. Чираците примитат Дюгене, а пък ти отпреде. На табуретката. Ама не се наджусваш с бопи чушки, докато ти запръщи корема като сега, ами рачки, рибици, актаподец. Пага са свичери, тук са раззейни някоя протка, па зад нея една от тия топлите, дългокосите. А като вземеш да се прибираш за у дома си, наел си цигулари на кирия. Върват след тебе из улицата, свират да ти по-разкошно на душата. Брях, мамо, стара, че то може са лъшвириша да се почне и сетне по Божия свят. А пари? Но само да почнеш ти трябват 1000 гроша за сирмия. Слушай, знам ги аз 10 тези пари, дето ти трябва да почнеш да лъшвириша. Само, че и но е лошото. Такви скът тебе много обичат да се похвалват. Бач Кондо, на кръс. Ходеш ком да умра, ако... Ако се издам на някого. Имани има заровено. Аз знам дей, само че като чуи чиляшки глас, златото потъва по-длибоко.
Кой ме уразили светата книга? Потъна халтанти. Моята момица чубанска! Нали ти казах да онемееш, бе? Жув, няма да се измъкнеш от тука. Чакай! Чакай! Чакай, чакай! Оха! Дръж го, Лило! Дръж го! Че няма да избягаш. Колко съм заклал такива скъп тебе! Удари! Свирукай си ти! Мене за много страшлив мъчтеш, ама... Ще видиш като стигнем. Няма да мълча аз! Ще кажа, всичко ще кажа на кехаят. И за шилята дет ги избаска и най-тлъста избра. И дет ме учиш да лъже, че уж влак ги издавил. Нека ти знае той всичките злоупотребления. Ще виж ти. Ще виж. И за онес обясните ще каже, дет си в дружество с тях. И дет им даде магарито на Кирия да карат крадено. И той ще каже. Не се прави на страшник, не май страх от тебе. Ще опува той с паражината. Ще прати да светуваш и вечуваш в дранголника. А? И за вдовицата на Пенчо Мисире ще кажа. Дето викаш, че била курва. Кой? Ние ли го изпуснахме, хоресията ли му бе таквас, не знам. Правихме каквото можехме. Баяхме му за нижит, не помага. Туряхме му храна до главата, не принима. Церихме го по овчерската, нищо. И добър стадник беше, и хрисим челяк беше, отиде си нашия Йорданчо. Наумих се по теб да изпроводя хабера до Йорданчовца, щото си по-жива душа от другите. Кажи и там, както ти си знаеш, Съркьо и кажи, ще го погребем. В гроба на Тейко му. Него на татари го заклаха в 53-та година. Види се, тъй било писано. Да се безпокои, кажи. Всичко ще и както се полага. Поп ще го пей, той добре пей съркьойския. Ще го положим, гробището е хубаво, стари череши. Ида. Не е лесно да се носи такъв хабер, ама случава се. Чакай. Вземи ги те с работи там, дай ги. Тези комачета за децата си ги припичаше той. Нека е да там и поминуват тейка си. Що си ни забравил, Господи? Що си ни изоставил?
Бъдикала, бъдикала, двата цара Серафима, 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 бъдикала, бъдикала, двата цара Серафима. Оттейко ти. Мале, мале! Чендо, коги пристигна кака? Ама ти направо у нас. Мале, мале, виж! Еди, сине, излазвай веки. Ей, 2 дена с тая седиш като пукъл вкъщи. Мале. Отвъд протката не щеш да се подадеш. Хайде де! И, ама си... Гаче си келев или сакат нещото те е срам. То... Вкъщи... А престраши се де! Ей, мале, каквото да му гледам на Медвен? Изгледал съм го аз. Медвен да те гледа, не ти него. Да те видят момите какъв си порасъл, какъв си станал хубав. Къдя се изпринчи, Таню, бре? По Барбако, къдя? Ей, ще го биета, земята ще пролива от толама. Маскара с маскара. Залостих, сине, залостих. Айр olsun. Sever olsun. Senin işi nasıl? Хакам мегдане де. Неделице, елате да видим Николчума, заминава за Божи гроб. Та и то, баща му хаджия и той хаджия. Шая купува, маба купува, може ли овалена? Шая купува, маба купува, може ли овалена? Ей, манам хархарам! Я си гледай кратите, бе! Слиянски гургур! Добър ден, баба Иванцей! Кой хлопа, Джендо жопа? Кой хлопа, Джендо Като жопа? хвана, ще ви кажа кой хлопа! Вестниците киви, за нас работа няма ли, бре? Посерковци с посерковци! Взел маскара, бе. Я кажи сега, рахни, ей нататък.
Докъде се простира Медвенската мира? Жилкова кория, Долна кория, Кучляба е. Стойкова чешма изпусна рахне. Стойкова чешма? Свирчуец? И плушевишки кус. Знай. Да гърми знаеш ли? Що от Падарина и да гърми трябва по-лошеви хора. В черкеско шишине и джуерка мога, с люрел не мога. И да коле мога, с нос. Сега да преброиш до 10. Твоето момче. Дуи. Трин. Разпустяват и разплакват много Штар. домове и семейства, Пант. случи се завчера в петък срещу Шов. на една Шов. габровска колиба, назоваема Баба Маджара. Ефта. Една уединена край пътът къща, Гухту. влязат злодейци и като Гухту. овце с Яня. ръце изколват всичките и си. Деш. Домовника заклали Дешек. на горът, баба Къде си люнка, бе, депсизен такъв? Я си поглеш работа. младоженец Айде. вътре. О, человечество! Соня! Господин Крантон стигна в Лондон на 16 июня ведно с английския в Нью-Йорк консул. Той казва: завчера представих се пред французския император. Кой? Французския император, който преди малко бе ми сторил чест да ми даде крест почетного легионов. Рукоплескания. Ко било? Рукоплескания. И понеже го бях оставил в Англия, казах му колко жално ми беше да го нямам в този случай на грудите ми окачен. Тоз час императорът каза ми: аз сега друг крест ще ти дам. Австрия. Но видиш, Лукум. Че аз Лукум нищо, аз към къде? Тъй го ти тъй заръча, тъй нося аз. Че той за дете ли мъчите още? Я донесе едно кайве. Не мога аз на неговия хатър да излеза наопаки. Кога станеш финансиален и ти, и на твоя хатър ще огаждам. 1506 души, а родиха се 84 000 жители. В този град, Лондон, счисляваха се над средата на годината до 2 565 579 души. Сега като те проводя до Коледа, само на сънувка ще те виждам. Още ли сме на Лунгурин, бе? А тъй, изкара за шкерено петленци на панира. Чакай. Ай! Со, както ти рекох, абата отдолу, шаяка отсгор. 8 и 4, 12, 4, 16, 2, 18, толкова черна аба. От бялата 2, 2, 4, 4, 8. Хайде бе, посиделко. Я виж, дей слънцето. Аз, тейко, май няма да се връщам на кашлата. Ко? На
кашлата и към при овцете, няма да се връщам. Ти чуваш ли са коло мотиш, бе? Бачо, ще дойдеш ли на панаира? Хайде, хайде. И едно, че искам от тебе само. За последно. Да се направим сметките на тефтера. И аз вече съм ги направил. И ги. За 4 години хак, както се следва, всичко 41 брави. Обагнения са 8, прибавям. Умрели 3, отваждам. Общо 46, които да ми наплатиш пари. Щото се залаям за търговия. Във Варна. Значи, и това бях жив да чуя. Ами... Неблагодарник! Еде, псъзен! Еле, хвален ще ми ставаш, а? Лъжуче! Поварваш равани, овце, не продаваш! Не щеха тебе цял живот да ръчкам овцете! От честния занаят на баща си бягаш, а? Ох, неблагодарник! Еде, псъзен! Юрдек с юрдек! Самон душмана! Та, погрежва! Взимай парашюта! Та, по-бързо е! Удри го е, удри го е! Самон душмана! Путник пролива! Да видиш ти те се разправите! Стояне, спри се! Уби детето! Спри се, Стояне! Джендо, искай прошка от дейко си! Стояне, Джендо, ти иска прошка! Аз ще да оправя тебе! Нас прощен тъпън ще да направя! Юрдек! Давай! Давай! Калпазанин с калпазанин! Честния занаят на баща си бяга! Скрънца! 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 Кълдарам ли си ги правиш тия пари, дет ги тръпаш? Скрънца!